Казвам се Борис Иванов Каравизийски, града Ветрен, област Пазарджик, на 59 години. Просто заболяването се получи така преди около една година. Започна да ме боли стомах. И за някъде за около 20 дни отслабнах около 10-15 кг. И отидохме в Пловдив на лекар. Там ми правиха изследвания и установиха, че имам тумор на дебелото черво. След това отидохме в Военно-медицинска академия, в отделение по коремна хирургия, там оперираха доктор Илиев и установиха, че положението не е добро. Значи бяха някъде туморните маркери над 3000. И просто неговите думи, аз какво си ги чух, че положението е било отчаиващо. Просто не очаквал, че ще се възстановя след това нещо. Обаче тук ме спратиха на химиотерапия и от 3000 търговски единици спаднаха някъде на 190, 170, значи 12 химиотерапии. Минах 12 химиотерапии, обаче през това време използвах гъбите, някъде към една година използвам постоянно тези гъби, непрекъснато ги пия. Даже когато съм и на химиотерапия, пия ги в болницата, където ми правят химиотерапия в Пловдив, в Медлайн, както и в къщи. И се чувствам добре, нали, просто не съм имал проблеми при приемането, да имам, както други колеги имат проблеми, нали, с имунитета и ги връща, защото не могат да ти правят химиотерапия. Аз не съм имал такъв проблем. До сега. Не съм ме връщали нито един път, защото всичко, чувствам се много добре, след като използвам тези продукти. Нямам проблеми. В момента ги използвам също. Минавам втори курс на химиотерапия в момента. Започнах и продължавам гъбите, само че е друг вид гъби. Много съм доволен от лечението с гъбите. Проблеми нямам. Значи тумора на дебелото черво. Имаше метастази навсякъде. Черен дроб, далак, червата и белите дробове. Навсякъде. Тези метастази лека по лека се изчезнаха. Сега имам много малки пак има, нали, обаче са съвсем малки количества. Аз просто, както вземам тези продукти, нямам никакви проблеми след химиотерапията. Просто в момента гаденето е само първите 1-2 дни, нали, е неприятно, обаче иначе няма повръщане, няма изобщо никакви проблеми нямам, както на другите, нали, които не вземат продукти, наблюдавам ги, свят им се вие, не могат да ходят, просто се чувстват много отпаднали. Той не можеш да бъдеш в добро състояние, обаче въпреки всичко се чувствам се добре. След като почнах да вземам тези гъби, резултатите вече просто се подобриха нечувствително, а просто нещо стана. Лекарите не вярваха, че това нещо може да се получи. Нали? Аз постоянно вземах гъбите и по времето на химиотерапията. И при толкова рязко падане на тези туморни маркери, те просто бяха очудени, че изобщо става това нещо. Аз не съм им казвал, че пия гъбите. Те ги гледат, че ги пия, нали? Защото всеки си прави сметка дали ще може да ги пиеш, да не може, обаче аз не съм ги спирал изобщо. Може би само на първата химиотерапия не съм ги пил, или на втората. И докато разбрахме какво се пие, защото аз не знаехме, че има такова нещо. Ние случайно разбрахме в Пловдив, че има такъв. Че има такава, нали, фирма, която продава такива продукти. И като почнем да ги купуваме, да ги използвам, нямам проблеми с. Даже сега в момента се намира в ремисия тумора.